Тъй, Петю, да поемаме пътя. Да. Петя, внимавай! Здравейте! Извинявайте! Thank you.
Извинявай. Здрасти. Окей, Петю. Ще го барнем и него. Да. Така е скочен и тук. Да. Как се казва. А тази съм дал по-кратичка, по-бързо съм минава. Не да, така си е. Обаче днес е идеално за каране. Добре, към минуто си беше нагоре, не? Почнах да усещам, защо трябва да бъде с меко качвам назад. Да, така е. Днес към маната си викам, бърсам много. Даже не смея да се сидя. Нашите пътеки тук са много сериозни. Да. Не, няма. Ами хубаво, Петя, айде долу ще проверим после. Здрасти. Ей, здравейте!
Манаци. На сам Петю, а ты? Здравейте! Здрасти!